отлична работа от Антонио Вутов. Той вече в наказателното поле центриране, при което имаше и рикошет. Недобра комуникация между Георги Аргилашки и Аспер Ван Кнертъм. А тук Локомотив София открива резултата. В седмата минута Алан Диас попада в прегръдките на своите съотборници. Озовал се на празна врата Алан Диас на малко повече от метър. Пред нея се умя да прати топката без особени затруднения. Тук обаче проблемите дойдоха от липсата на достатъчно добра, къде не беше маркиран като нарушение. Изчакваме все пак и потвърждение, за да официализираме попадението. Единственото, което би могло да е проблемно в тази ситуация, е работата на Димо Бакалов срещу Георги Аргилашки. Въпросът е дали това може да бъде маркирано като нарушение срещу вратаря на канарчетата. А сега самия съдия Петър Кузев ще трябва да отиде на така нареченото on-field review, за да провери. Все ми се струва тази ситуация, единоборството между Димо Бакалов и Георги Аргилашки, дали тук е имало нарушение срещу Георги Аргилашки. Вижда се от повторенията и подсказката на Георги Аргилашки към Яспер Ван Хертъм за това, че той ще играе с топката. След това идва и контакта между него и Димо Бакалов. Сега очакваме преценката на главния съдя. Да, в крайна сметка това попадение няма да бъде зачетено, тъй като действията на Димо Бакалов спрямо Георги Аргилашки не са според правилата. Съответно е маркирано нарушение на офанзивния футболист на Локомотив София. Така че кратката радост на столичните железничари в този момент.